Не получи ясен отговор въпроса за поддържането на спортните игрища и площадки в Русе на днешната сесия на Общинския съвет. На питане от Стефан Бучаков защо общината не стопанисва съществуващи съоръжения за масов спорт, които могат да се ползват безплатно, бе отговорено, че са похарчени 1,8 милиона лева за реконструкция на детски площадки и проектиране и изграждане на нови съоръжения. До 2012 няма никакви резултати по отношение изграждане и реновиране на общодостъпни детски и спортни площадки. И основен приоритет на сегашното ръководство на община Русе е обновяване на съществуващите площадки. От есента на всяка година се планира броя и разположението на детските и спортните площадки за обновяване през следващата година с приоритет на тези, за които са подадени сигнали и искания от граждани. Община Русе се стреми да развива в европейска посока и работи усилено в посока за подобряване визията на града ни, но това се извършва планирано, съобразно всички изисквания на действащата нормативна уредба. Основно питането ми беше за площадките за спорт, масов спорт. Знаете, програма спорт, как се разширява бюджета и всяка година, което е добре. И най-вече винаги сме пледирали за масовия спорт, да се разширяват най-много средствата, които се дават. Но тук са цитирани в отговора фитнес на открито, две площадки и стрит фитнес. И след това накрая се казва, че общината с приоритет действа за тези, за които са подадени сигнали и искания на граждани, което за мен означава, че просто няма никаква плановост, а уж трябваше да има и по думите на заместник кметицата едната, нали, беше, че такава комисия действа или група и са охарактеризирани, изследвани и има някакъв планови график. Стефан Бучаков даде за пример спортната площадка под тенис кортовете, която може без особени инвестиции да стане привлекателно място за спортуване.